Голяма, важна тема за Синята коалиция, те и днес я декларираха като спешен въпрос. Е, именно това е темата с рисковете, свързани с намалената ликвидност, намаляването на фискалния резерв на държавата и оттам, разбира се, какви са механизмите за външно или съответно вътрешно финансиране и рефинансиране, така че България да има достатъчен резерв. Тук една много добра идея, която днес чух от ръководството на Синята коалиция, е да търсим национална програма и възможност, включително за добра комбинация между външно и вътрешно рефинансиране, защо не да работим за такова доверие на гражданите към правителството и към държавата като такова, че и гражданите с наличностите си, милиардите, които имат банковите сметки, да купуват държавни ценни книжа, така както в момента се прави в Италия, в Португалия, в много други държави. Тази идея и конкретните механизми, които ще бъдат предложени от Синята коалиция в тази посока, на мен много ми харесаха и ние ще продължим да работим заедно с тях в тази посока.